Обогатеното портфолио в слънчоглед на Euralis семена, което беше представено на семинара на нас в Пловдив, впечатлява както с познати, така и с няколко нови имена във всички сегменти. Сред тях фаворит е Clearfield Plus хибридът Terramis, който вече няколко години доказва отличните си качества по полетата на България. Шест нови имена допълват листата на Euralis и е добре да се знаят. При слънчогледа поддържаме много богато и изчерпателно портфолио. Имаме представители от всички сегменти. Имаме конвенционален слънчоглед, Clearfield, Clearfield Plus слънчогледи. Имаме и един хибрид, който е устойчив на трибенурон метил, суфо хибрид, това е Аркадия. Ще започнем с Clearfield технологията. При нея имаме последните 3-4 години един изключителен продукт. Казва се Terramis, средно ранен по ранозрелост. Добивите на този хибрид за последните години се задържаха много стабилни, въпреки че ние бяхме свидетели на различни години и по-сухи, и по-дъждовни. Растенията са ниски, питите са добре оформени, здрави, големи. Изобщо клиентите, които ще решат да изберат и тази година този хибрид, няма да сгрешат. Още повече, че и той е част от промоционалната ни оферта 10 плюс 2, която е валидна до края на декември месец. Всички, които закупят от хибрида Terramis, както и от царевичния хибрид метод, 10 турби, ще имат възможност да получат две като комплимент от Euralis семена. В Clearfield сегмента имаме и ново предложение, казва се Generalis. Освен всички положителни характеристики, които новата генетика дава на хибридите, които ще представим тази година, 2018, за Generalis може да се каже, че е и най-устойчивия на пулсар хибрид на пазара, не само в България, и за Европа. Не проявява никаква фитотоксичност след третиране. При Clearfield Plus сегмента смятам, че Euralis ще предложи тази година най-богатото и така изчерпателно портфолио. Имаме 6 предложения. Най-силното ни предложение в Clearfield Plus сегмента тази година отново е Janis, средно ранен хибрид. За него е важно да се спомене, че това е конвертиран Terramis, т.е. различна технология, но идентично поведение на полето, както с нашия топ Clearfield хибрид Terramis. Janis е отново ниски растения, много добре оформени пити, леко извити, има много висок потенциал за добив, който беше и достигнат в някои региони в Северна България тази година. Имаме на няколко локации над 500 кг, 500, 510 и 20 кг. Което е един чудесен добив. Новото ни предложение в Clearfield Plus сегмента, това е Каприз, отново нова генетика, много силен хибрид, ранен по ранозрелост. За Каприз така отличаващото го черта е силно извитата като лодка пита, много добре озърнена от центъра до периферията. И на последно място бих искал отново да спомена за нашите промоционални предложения. Офертата 10 плюс 2, която е валидна до края на декември месец. При закупуване на 10 турби от Terramis и 10 турби от царевичния хибрид метод, клиентът ще получи две допълнителни турби от нас. А имаме и допълнителна оферта, която е 10 плюс 1. Тя важи за цялото ни портфолио от слънчогледи. При закупуване от 10 турби слънчоглед, клиента получава една бонус турба. Тази оферта ще е валидна за цялата пролетна кампания 2018. Пожелавам на българските земеделци здраве, благоденствие, любов и повече приятни моменти, прекарани с любимите хора.